там тук където седаме с Манил тук ще има ли къде? Помниш ли? Не, пандиза накараше в другия край. Така ли? А? През дървото ли е, защото е мокро? Патка ли е? Не, то е вързано там, от тук трябва. Ама От колче, не мога ли го изкараме? там... Страшна работа си. Аз един път го фанах с пръстите, така ма затреси. Веднага го пуснах. Измъкне кола. Но той един ще стигне, то пак няма падне. Той другото колче трябва. Коле, по-хубаво пусни другото колче, по-ще ги забием. Пусни другото, видим да ще легне. Пак няма легне да я. Ще легне, това там има голяма корен. Пак няма легне. Натисни го малко и с обувки. Чай, моите обувки са такива против ток. Айде. Не бе, свали го и го натисни малко. С бутъй ще дали ще го дали? Защото че... Минавайте по-бавничко да ни го късаме. Право ще ги бутни. Тук трябва мен. Бавно. Удари ме тук на дръжката му.